приятелю, тези прослави, които ще ги чуете, просто ви моля наистина да дойде една голяма вяра и увереност, че Бог изцелява вчера, днес един и същи. Той не се променя. Той е вездесъщ. Той е единственият, неповторимият Господ Исус Христос. Той е вчера, днес един и същи. Затова нека наистина да прославяме Господа за Неговата слава, за Неговата милост. И тази вечер те моля, души на Господа, нека наистина това, което Господ е направил, да слушаме. Заповядай, сестра ми. Бог е добър по всяко време. Доверие в Господа, вяра и надежда. Надеждата ни е в Него. Моят съпруг Пепо, 2019 година. Минахме през нещо, което мислехме, че няма да излизаме от това. Но милостта му трае до века. Разболя се от болестта рак. Беше много трудно. Имаме 2 момичета. Чудех се дали децата ми ще имат баща. Питах се какво ще стане с мен. Какво ще стане с него, с децата ми. Но милостта му трае до века. Благословен да е Господ. Мина операция. Назначиха ни 6 месеца химиотерапия. Всяка една терапия беше много трудна. Мъчение за душите ни, честно ви казвам. Но Бог се прояви в живота ни. На 5-та химиотерапия аз му казах: ти повече няма да ходиш на химиотерапия. Това ти е последната химиотерапия. Аз вярвам, че Бог те изцери. Съвършено си изцерен. Той ми казва: не, аз трябва да хода. Аз казах: не. Дрехите му не ги приготвям. Сакът му не го приготвям. Нито съм изправил дрехите ми. Нищо, брати и сестри. Такова доверие имах в Господа. Звъни ни докторката. На 19 декември трябваше да ходи последна химиотерапия. Звъни ни докторката и ни казва така: Петър повече няма да мине на химиотерапия. Това е вярата. Това е вярата, силна вяра. Уповавах така на Господа и продължавам да уповавам за целият ни живот. И аз като му казах, той ми каза: ти ме лъжеш. Това не е вярно. Аз му казах: трябва да ходиме да ти вземем документите. Ти повече няма да стъпнеш в онази болница. Брати и сестри, ето го пред вас. Който се нуждае от изцеление, той е свидетелство пред вас. Дори не знаеше да свири. Това е прослава за Господа. Казвам ви пред Бог, той не знаеше да свири. Но Бог го научи да свири и да го хвалим и да го величаем, да издигаме святото му име. Бъдете благословени и знайте, че Бог е с нас до свършека на века. Упование, вяра, твърдост пред Господа. И Бог е верен на обещанията си. Който се нуждае, Бог дава. Близо до нозете му. Бъдете благословени и надеждата ни е само в Господа. Благословени да сте и вярвайте в Исус. Амин. Благословени да бъдете семейство. Когато те преминаха, не бързай, не се срамувай, стига. Когато те са преминали това, ние бяхме близо до тях. И всеки път, когато ние отивахме в техния дом, ние ги насърчавахме, ние ги подкрепвахме. Малко по-късно сме започнали да общуваме с тях, но аз знам, че не беше късно. На правилното време, на точното място бяхме с тях. Затова тази вечер Господ да ви благослови и търсете наистина винаги лицето на Господа, защото оттам идват освежителни времена за всеки един от нас. Сестра ми, ти може да сядаш, а брат ми цяла вечер ще свири, защото Господ го е оставил жив, за да прослави името на нашия Господ. Затова, Ванчо, я ела тук, че ти нещо много си кръстил ръцете. Я ела при мен. Я разкажи тук на нашите братия преди
той само преди 2 седмици не можеше да си движи ръцете. Затова искам тази вечер, понеже имаме доста свидетелства и просто така ще ги сменявам малко с така, не само едно и също. Разкажи какво Бог е направил с твоя живот и защо Господ оставил отново ръката ти цяла, приятелю. Слава да бъде на Бога. Преди около 2 месеца, нали, знаят някои от братята, че ние работим строителство. Просто работя с един цинкуляр, който е на батерии и монтирам един сачак. И казах на колегата, викам, почти още 1 час и спираме, викам, защото се затъмва вече. И нещо усещах, че не е окей, трябва да спра. Аз напротив моето его, към не ще го свърша това нещо. И както, нали, делиме една дъска с цинкуляра, 4 пръста и хвана цинкуляр. Бях с 25 шева. 2 месеца вече не мога да си движа 2 пръста. И благодаря на Бог, че, нали, те са тук и може да го хваля и да пляскам за него и за всички. Благодаря на всички. Знам, че ти си притеснителен, но щом е цяла ръката ти, Бог е оставил и аз знам, че Той ще завърши онова, което е започнал. Затова никога не дей да забравиш добрината на Господа, брат ми. Обичам те. Ще помоля да дойде моята сестра. Ела тук. Ела да прославиш Господа, защото има нужда да чуят, че Господ наистина нито спи, нито дреме, но Бог изпраща на правилното време с правилните неща благословението си. Благодаря на Господа, че го познавам. Служиме целия си дом. И аз казах на моя Бог, че аз и моя дом, че служиме на Господа. Един ден дъщеря ми се оплаква, че е боли ухото. В нашата болница в Самоков бяхме. Казаха ни, че е ушна кал. Това трябва 1 седмица капки и че се изчисти това нещо. Но тя продължаваше да има болки. Отидохме пак. Пращат ни в София в една клиника. Отидохме там. Влезнахме вътре в кабинета. Видя я доктора там и каза: за пръв път ми се случва това да не го изчиствам. Явно е много твърд. 1 седмица капки и ще идвате. И ние мина се седмицата и мислихме, че ще мине всичко. Но той като я виде, каза: не, това нещо не се изчиства, не може, много е твърд. Ще я погледна в микроскоп. И като я виде там, каза, че тя има тумор на ухото. Аз почнах да треперя, дъщеря ми е до мене, няма как да крещя и да плача. И моя другар се обърна към доктора и казва: аз имам Бог и моя Бог е велик и аз знам, че няма да има нищо. И той каза: ти вярвай си на твоя Бог, но аз това, където съм го видял, трябва да мине на магнитен резонанс. Аз много се разочаровах. Сринах се. Но мъжа ми беше по-твърд. И обяснява му доктора и казва: тя трябва да мине операция. Едното ухо няма да слуша, да чува. И така. И минахме магнитния резонанс. Там имаше пациенти, които трябваше да минат и те. Аз не се съобразих с тях. Застанах на колене и викам към моя Бог. Възна дъщеря ми вътре със страх. Видях в очите и страх. Но мен не ме пуснаха вътре. Сама възна и аз казах: мамо, ти не си сама, Бог е с теб. И когато излезнах извън, доктора търси да погледне там, където е видял.
Няма го. Къде е? Аз го видях с очите си. И моя другар се обърна и каза на доктора: аз казах ли ти, че имам велик Бог? И доктора с поклон към него обърна се и каза: наистина ти си вярвал на твоя Бог. Така е станало. Тя няма да мине операция. Прати ни в друга клиника. За 3 месеца това да го изчистят. Те го изчистиха на един път. Слава на моя Бог! Обещах на Господа, че ще го прославя където и да ходя. Че дъщеря ми, другата ми, аз имам 3 момичета. Голямата ми дъщеря нямаше 5 години деца. Бог прави път там, където няма път. Вярвам в Бог. Вярвайте! Бог е верен на обещанията си. Благословен да е царя, наистина. Наистина този дом е преминал наистина през много трудности. Славчо, понеже нашата професия така много е срещната в Самоков, почти всеки дом, Сашко Асенчо, се занимава с покриви, моля ти се. Моля? Таксиметрови шофьори. Аз мисля, че трябва някой път да дойдете вие в Самоков да ви покажем как се работи, а пък вие да ни покажете София. Да може и улиците да ги знаеме повече, защото днеска изглежда, че не аз знаеме толкова. Ела, моето братче, да прославиш Господа, да видите, че наистина Господ е милостив към всеки един от нас. И наистина стараеме се просто да минеме набързо, за да може да прославиме всеки един от нас. Здравейте, Бог да ви благослови. Тук съм с моята прекрасна съпруга. Справи се да те видя. Благодаря на Бог, че Той ме остави жив. Паднах от покрива. Високо беше 2 етажа и сутерен. Но Бог ме остави жив. Ми каза: ти няма да умреш, но ще живееш. Ще разказваш. Разказва ви, че Той е жив. Че Той съществува. Но искам да вметна така набързо. Защо Бог ме изцели? И това е най-доброто лекарство, да ви кажа. Падам от покрива, щупвам си само дясна ръка и десен крак. Оперират ме най-добрият пиран, който уж има, в десното бедро. Минава се колко време, кракът ми не оздравява. Снимки, втора операция, не оздравява. Отивам в горна баня, снимка, кракът ти е отдалечен, не е прилепен, затова не се калцира. Махат този пирон, слагат ми друг. Приближават кокалите, минава се малко време и аз през това време ям много риба, защото ми казаха, че от рибата много по-бързо се калцира. И сега, повярвайте ми, само миризмата, като мериша, се пълня обриви от нея. Алергичен съм. Защо ви го казвам това? Че нямаше приближение и не можеше да се калцира. И аз през това време казвам ви го и на вас, и на сестрата, която боледува, и на хората, които гледат. Това е абсолютно най-хубавото лекарство. Приближете се до Бог. Стойте в Неговото присъствие и всичко, от което боледувате, дали в тяло или в духът, се изцерява. Бъдете благословени и опитвайте се все повече да стоите в Божието присъствие. Приближени и ще се калцирате така, че няма как да се откачите от Него. Бъдете благословени. Добре, наистина това беше много добро. Трайчо, ела да кажеш какво Бог е направил наскоро с теб и с твоя дом. Как Бог наистина е поставил ръката си, за да може да не стане така голяма злополука. Затова сме тук, да прославим Господа. Бог е велик и не се притеснявай. Нека да бъде слава на Бога, брати и сестри. Аз съм от 1 година във вярата. И благодаря на Бог, че ме е избрал
от младата му служба с моето семейство. На 10 октомври бяхме на църква. Имаме в град Самоков семейно. И си прибираме оттам и отиваме с жена ми да прибираме децата си. Взехме децата си и как излизаме от кръстовището, отдолу идва една кола така силно, че като ни удари, ни завърте като една перка. Но благодаря на Бог, че ни нямаше нищо. Моят син беше малки отзад сам. И точно тая врата, където беше, той не се отваряше. Точно там нямаше нито удар, но прозореца беше счупен, за да мога да изкарам сина си оттам. Нека да бъде слава на Бог и уповавайте на Бог, защото само Той може. Всичко е чрез Него и за Него. Между другото, когато стана това нещо, аз като чух, веднага отидехме там на мястото и другата кола, която беше виновен, ударилки и нашия брат, тя беше тотална щета. Предницата беше седно, че се ударяла в стена, а те само, забележете, ударена е в гумата задната, за да може Господ да предпази семейството на моя брат. Господ прави чудеса и знамения. Ще стане ли? Заповядай. Бъдете благословени тази вечер. Не напразно сме тук. Бог ни изпрати, за да покаже своята милост към нашата сестра. Знаем и вярваме, че щом разчитаме на Него и вярваме в Него, в Неговите рани ние се изцелихме. Преди 5 години отивам на преглед при нас в Самоков и ми казват, че имам киста. Трябва да се оперирам. И аз реших да мина в София на преглед за второ мнение. И си помислих, че пак същото ще ми кажат с киста. Влязох вътре при доктора и той ми казва, момиче, кой ти каза, че имаш киста? Това не е киста, това е тумор. Ти имаш тумор. Аз застанах и го погледнах само. Не се уплаших. Излязох оттам без да каза нищо. Братовчетка ми беше с мен, тя почна да разказва на мъжът ми, на майка ми, че трябва по-скоро да се оперирам. Сложихме дата за операция. Оперирахме се. Той на мен нищо не ми каза, доктора. Изляза от операцията и казал на мъжът ми, че трябва да мина химиотерапия. Започнахме химиотерапиите. Оттам започна борбата. Оттам започнаха трудностите. Имам 2 дъщери. Малката ми беше на 4 годинки, а голямата е на 9 беше. Тя без мен, малката, не спеше, без мен не се движеше. Тя само мен търсеше. Тя без мен не можеше. Почнахме химиотерапиите. Започнахме първата. Окапа ми косата цялата. 3 чанти коси излязоха от мен. Това е нищо. Сега това Бог ми го даде ново. Малката ми дъщеря, като ме видя без коса за първи път, тя почна да бяга. Ма с такива писъци. И как бягаше от мен. Вечерно време не искаше да спи до мен. Не искаше да седи до мен. Тя не искаше да спи с мене. Тя казваше, че не съм аз. Това беше най-голямия удар за мен. Нищо не ме сломи, нищо не ме оплаши. Но това беше много голям удар за мен. Много се отчаях. Почнах да спя с забратка, само и само да не се плаши от мен. Но тя пак бягаше от мен. Дърпаше ми забратката да ме види, да се увери дали съм това аз. Един ден аз забравих, че нямам коса. Нямах перука, нямах възможност дори да си купя перука. И отивах на пазар. И аз излязах набързо, без забратка, без перука.
с гола глава на улицата и мъжът ми вика по мен и ми казва: къде тръгна по отдели? Ти си без забратка. Хората ще те видят. И аз обърнах и казах: аз забравих, че съм така. Но благодаря на Бог, че Бог ми даваше много сила. Мъжът ми се очудваше от мене, че как така издържам, че как така имам тази голяма сила. На 4-та терапия чувствах, че нямах сила. Организмът не можеше да търпи вече терапиите. Прибирах се от терапия. Голямата ми дъщеря беше вътре с мене. Аз легнах на дивана и вече казвах си: издъхвам. Нямам сила да издържам повече. Казах и само: мамо, Таня, дай ми само малко вода, излизай навънка. Тя ми пълни малко вода, даде ми, излязла навънка и аз седнах на колене пред моят Бог и казах му: татко, ако и сега е моментът ти да ме вземеш, вземи ме. Но ако имам още работа с теб, да те хваля, остави ме да те прославя. Брати и сестри, това беше чудо за мен, защото химиотерапията ми действаше 5 дни и тогава ме пускаше. А това беше само за половин час и на мен ми нямаше, нищо ми нямаше. Станах и почнах да си готвя на децата и да чистя. Това е цялата слава на Исус. Почваха да ми се променят изследванията. Бялите ми клетки почваха да умират от химията. Не можеше да издържи тялото ми. Докторката ме пусне и ми каза: прибирай се вкъщи и ела след 1 седмица да пробваме пак, да видим как са ти белите клетки. За 1 седмица, брати и сестри, живите клетки, бялите клетки ми се възстановиха без лекарства и без нищо. Всичко е намеса на моят Бог. Благодаря на Господ. Един ден седнахме с мъжът ми пред телефоните и си гледаме в телефоните. Харесах си едни обувки и си казах, че си ги поръчам. И дявол идва и ми казва: ти няма да ги обуваш, тия обувки. Няма да ги обуваш. Ти ще умреш. Не си ги поръчвай. Ще останат така. И аз нищо не казах на моят съпруг. Само му казах: седни да се помолиме. И аз му казах: дяволе, аз ще обувам ти обувки. Ще ходя с тях. Ще прославя моят Бог. Аз ще живея. И ще разказвам за делата на моят Бог. И Бог ми отговори и ми каза: ти няма да умреш. Ти няма да излизаш умряла от домът си, но ще излизаш с песен на уста, ще ме прославиш. Благодаря на моят Бог, че Бог показа огромна милост. Дявола се опитваше по всякакъв начин да ме оплаши. Внушаваше ми разни мисли, внушаваше ми разни гледки, но аз не допуснах място на дявола. Минавах терапии. Мъжът ми ме чакаше долу в клиниката. И една сестра никога не съм я видяла. Никога. Това са 6 курса. Аз през тия 6 курса, тая жена не съм я срещнала никога. Аз бях последната в клиниката. Тя дойде при мене, сложи ме на количката и ми каза: момиче, не те познавам, но знам всичко, вика. Това, което минаваш, това всичко ще е кратко в живота ти. Това минавате през един огън, който ще излизате оттам много бързо. И няма да помните това. Ще ви е като лош сън. А през това време един стар човек долу при мъжът ми отиде. И същите думи той каза на мъжът ми: вярвам, че Бог ще се прослави във всеки живот. И сега, когато отидох последния път на преглед, докторката ми каза: няма смисъл вече да дойдеш, ти тук нямаш работа. Прибирай се дома и повече тук не дей да стъпваш. Отивай си дома, резултатите ти са на 100%. Ти си работоспособна, ти си здрава, вика, и няма смисъл да дойдеш вече тук. Благодаря на моя Бог, че Той се прослави в живота. Дайте цялата слава на Господ, защото Той я заслужава. Само толкова ли можете? Цялата слава е на Господ. Сестра ми, знам, че ни гледаш и ни слушаш.
това, през което мина нашата сестра, най-скоро ще дойде и към твоя дом. Знам, че ще дойдат освежителни времена. Асенчо, тези сълзи Господ ще ги преобърне в радост, приятелю. Тук сме, за да ви насърчиме. Тук сме, за да ви кажеме, че Бог не е умрял на празно, приятели. Бог е верен на обещанията си. И ако ти само стоиш в пътят на Господа, Той ще воюва за тебе. Той ще те изцели. Той ще те възстанови. Той е лекар над лекарите. И знам, че всяка клетка Бог ще възстанови в тебе, сестра ми. Просто вярвай и чакай онова, което Господ ти е приготвил. И аз с вярва казвам днесния ден, че ще дойде ден и то близък ден ще дойде. Ще стоиме заедно и ще прославим името на нашия Спасител. Искам да изпееш онази песен, но преди да изпееш тази песен, сестра Немия, ела да прославиш и ти Господа. Ние сме към своя край. Брат Сашо, затова ли искахме да проповядваме, защото имаме много свидетелства. Вярвам и знам, че следващия път ще дойдем с послание, което е от Господ. Бъдете благословени. 2018 година аз бех в страх. Това беше един ужас, който беше. Това е стресът. Страха парализира човека. Затова не се бойте, не се плашете, защото Той е с нас. Когато седех на молитва да се моля, зад мене мислех, че има някой. Дявол искаше да ме плаши мене и до там стигнах, че дори приех и лекарства в болница. Имах дори зелена рецепта, ми писаха и ми казаха, тя не е добре. Но след време Бог дойде със светлината си и този страх аз усетих по време, докато се моляхме с другарият ми. Освободи се нещо от мен. Пана и бях свободна чрез духа на Бог. Бог ни кръсти в Святия Дух и тогава Той нямаше власт повече над мен. Затова ви насърчавам. Пребъдвайте в Него и Той ще пребъдва в вас. Бъдете благословени. Сега моята сестра няма дух на страх, но има дух на сила и себевладение в името на Господа. Нека да изпеем тази песен, след което... Може ли да дойдеш, брат ми, да покажеш тук на нашият брат? Ще станеш най-добрия, брат, повярвай ми. Само имай вяра. Петре. Нека да изпеем една помазана песен. Знам, че Бог продължава да върши чудеса и знамения. Знам, че тази вечер ще се прибереме изцелени. Знам, че Бог ще започне точно сега. Бог да работи в съзнанието и в сърцето на моята сестра. Знам, че чрез тази песен ние изпращаме благословение към тебе, сестро моя. Затова тази вечер с вяра казваме, че ти ще бъдеш изцелена и ще прославиш нашият Спасител, защото Той заслужава цялото хваление. Научи ме, татко, като те да обичам, Боже мой. Може ли да се справим, да се поклоним тази песен? Точно като те, аз да прощавам, Боже мой. Научи ме, татко, като те да обичам, Боже мой. Научи ме, татко, точно като те, аз да прощавам, Боже мой. От тук се прибирам изцелен. Нека изцелителната сила на Господа дойде върху теб, сестра ми. Ти си вече изцелена в раните на Господ тази вечер. Аз съм повече от победител, знам.
ще бъдем победители в името на Раните Господ. ти, татко, изцелен съм, това В кръвта на Исус го сме изцелени. Научи ме, татко, като те. Аз да нося, Боже мой. Научи ме, татко, точно като те. Аз да прощавам, Боже мой. Научи ме, татко, като те. Аз да нося, Боже мой. Научи ме, татко, точно като те. Аз да прощавам, Боже мой. Айде всички заедно. От тук се прибирам изцелен. Амин, Боже. Аз съм вече освободен. Аз съм повече от победите узнал. В раните ти, татко, изцелен съм, това го знам. Може ли само събранието? От тук се прибирам изцелен. В дух, душа и тяло. Аз съм вече освободен. Аз съм повече от победите узнал. В раните си, татко, изцелен съм, това го знам. Цялата слава е на Тебе, царю мой. Благодаря Ти, сестра ми. Може да сядате, ще бъда много кратък, около половин час. Няма как да пропусна и аз да прославя моя Господ. Няма как да не разказвам за добрината на Господа, приятели. Няма как човек, който е преминал през огъня и просто да си стои ей така с другите свидетелства. След като сме минали през огъня, ние сме длъжни да прославяме името на Господа. И тази вечер искам да ви насърча, приятелю. Мило семейство, вие чухте страхотни свидетелства тази вечер. Бог продължава да извърши чудесата си. И се запитваме, 2010 година дойде тази болест и към мене, приятелю. Тази болест, която я наричат неизцелима. Тази болест, както ме виждате, че съм 130 кг, аз бях станал само 80 кг. Да, поради тази болест. 2010 година се случва нещо с животът ми. Моята съпруга, може ли да дойдеш при мене, жена ми? Че когато си до мене, силата е по-голяма. Не знам защо, приятели. Да, нали Господ е казал, че ще дойде, ще вземе от моето ребро и ще направи моята другарка. Затова ние сме силни, когато сме заедно. В един даден момент, приятели, моята съпруга от малка си е хвалителка в нашата църква в Самоков. И мога да кажа и да свидетелствам, че тя е духовна жена. И тук присъстващите могат да свидетелстват за нея. Въпреки трудностите, които преминахме, ние продължаваме непрекъснато да минаваме през огъня. Понякога си казваме, брат ми, защо трябва да минеме през огъня? Няма ли да спре? Аз бях болен, тя беше болна, децата бяха болни, започнаха снахата болна, зета болни, внучката болна. Всички се разболяхме. Какво се случва? Няма ли да мине това нещо? Не, просто понякога Господ иска да ни държи на промома. Господ ни държи понякога в промома. Защо? Да се сещаме, да разбереме, че Бог е с нас и няма да ни изоставя. 2010 година, точно преди празниците, на 18 декември ние решихме да отидеме с моята съпруга на преглед. И се установи, че аз имам тумор. На 20
постъпвам в болницата в Самоков, те ме оперират. И забележете, когато ми направиха първата операция, докторът, знаете ли какво каза? Това момче трябва да отиде спешно в Софийската болница и не къде и да е, а в Раковата. И тогава, когато тя ми каза, че спешно трябва да се оперирам втори път, и си казвам, добре де, ние отиваме от една херния, а се оказва, че аз трябва да мина още втора операция. Защо се случва това? Те крият от мене. Но няма как да не разбера. Разбрах, че нещо има. Разбрах, че нещо има. И точно на светлите празници на Рождество Христово, когато трябваше да бъде всеки родител при семейството си, аз трябваше да бъда втори път опериран. И докторът каза, че незабавно трябва да се направи следваща операция. Просто нямаше как да се изчака. Ние отиваме на 22-ри, постъпваме в Раковата болница, минава и втората операция. И знаете ли какво? Докторите установиха, че съм пълен с разсейки. Затова тази вечер, сестра ми, обръщам се към тебе. Докторите могат да кажат всичко, но последната дума е на Христос. Докторите казаха на моите близки, че аз имам живот от 3 до 6 месеца. Но ето ви, пред вас съм. 15 години минаха. Тогава, когато трябваше да бъда при семейството си, на 24 декември, сам в стаята, всеки родител трябваше да подарява на децата си подарък. И знаете ли аз какво казах на моя Господ? Господи, през тази година искам да дадеш живот в моето здраве. Нека този подарък да бъде към моите деца, да се прибера жив и здрав. Това са били моите думи. Това са били думите, които съм изрекал към моя Господ. И не се мина дълго време, телефона звъни и по-голямата ми дъщеря казва: татко, къде си? Татко, къде си? И аз трябваше благородно да излъжа моето дете и да кажа, че съм на работа. Поради това, че аз им липсвам. Поради това, че аз трябваше да бъда втори път опериран от тази болест, която я наричат край. Но искам да ви насърча тази вечер. Ако медицината казва край, при Господа има ново начало. Една вечер се прибираме вкъщи от общения, направиха ми химиотерапия, окапа ми косата, чувствах се умален, както разправяха моите сестри. Не се чувствах комфортно поради обстоятелства, поради тази химия. Но въпреки всичко се борих. Отивах на общения, на домашни групи и една вечер се прибирам, отваряйки вратата, външната, влизам към входната врата и чувам моите 2 деца със своята майка хванати за ръце: Господи, остави баща ни жив! Господи, остави баща ни жив! И точно тогава дойде едно помазание върху мене, приятели. Дойде една увереност върху мене и си казах: аз няма да умра, но ще разказвам за добрината на Господа. И съм тук да ти кажа, приятелю, братко и сестро, тук съм да разкажа за добрината на Господа. Дяволът ще дойде винаги и да ти каже: от теб не става нищо. Ти си пътник, ти си край, ти няма да имаш пътище. Искам да ти кажа, когато си вкоренен в името на Господа, каквото и да се случи с теб, ти ще успееш. Не само ще успееш, но и ще благоуспяваш във всичко, което правиш. И аз искам да те благословя, Селе, с твоята другарка. Ти ще имаш добро потомство. Вие ще давате добро бъдеще на вашите деца и внуци. И тук съм да ти кажа, че добрината на Господа ще възтържествува и в твоя дом. И аз знам и съм уверен, че ние ще прославим и ще обиколим не само България, но ще обиколим
и Европа. Защо? Да разкажем за добрината на Господа. Затова тази вечер сме тук да ви кажем, че Господ е жив. Той е добър през цялото време. Тази вечер, да, не сме дошли с послание, но това, което Господ е извършил в семействата ни, най-голямото свидетелство на човека е животът, който го живее в Господа. Затова тази вечер ви насърчавам, мили братко и сестро. Виждам млади, виждам възрастни, стари и по-млади тинейджери. Посветете живота си на Господа. Никога не излизайте от Божието присъствие. Да, ще дойде буря в живота ти. Искам да ти кажа, че християнството не е цветя и рози. Християнството е борба. Християнството е борба. И ако искаш да вървиш по пътят на Господа, там ще срещнеш трудности. Никой човек не е застрахован. Може би някои от вас си казват: да, той е пастор Асен, защо се случва това с животът ни? Моята съпруга беше хвалителка, аз тогава бях разпоредител. Занимавахме се с младежи. Какво от това? Кой е застрахован от това нещо? Искам да ти кажа, приятелю, стой близо до Господа. След всяка трудност ти ще станеш победител. След всяко изпитание ще дойде мощно помазание в живота ти, но ти трябва да се довериш. Може би тук на това място някой друг е болен. Твоята внучка, твоят внук, твоя брат, твоята сестра. Искам да ти кажа, тази вечер прибери се с това помазание. Прибери се с тази вяра и увереност и помоли се върху твоя внук, върху твоята сестра, върху твоя съпруг. И знам, че с вяра ще се възстановят нещата. Няма да говоря повече, искам да кажа няколко думи и моята съпруга, защото знам, Асене, съчувстваме това, което вие преминавате. Като че ли аз, като болен, не съм преживял толкова с нещата, колкото съм сигурен ти ги преминаваш. Защото аз ги видях в нейното лице това нещо. Затова ще дам думата на моята съпруга. Всичко, което имах голям страх. Ако заспя, като се събудя, той да не е до мене. Това беше най-големият ми страх. И винаги, когато заспивахме и лягахме, аз казвах на Господ: позволи ми да се събудя до Него. Страх ме беше да не забравя миризмата Му, уханието Му. И затова, когато той беше в болницата, аз заспивах с неговата тениска. Гушках се в неговата тениска и казах на Господ: позволи ми да изживея живота си с Него. Знаете ли, Бог ми позволи. И този, който вярва в Господа, ще преминаваме през такива неща. Бог не ни е обещал, че няма да преминаваме. Ще преминаваме такива неща. Но важно е, когато в огънят Господ е с нас и ние няма да си изгориме. И когато преминаваме през водата, тя няма да ни потопи. Казах на Господ: ако те се ни сътвори от двама, нека да бъдем двама, да видиме деца от децата си. И казах на Господ, че аз не искам да заспивам с Неговата дреха. Искам да спя до Него и да съм с Него. Благодаря на Господа. Сега имам и прекрасна внучка. Помоли Господ да видиме деца от децата си. И ние започваме да видиме деца от децата си. Това е славата на Бог. Когато човек вярва, всичко е възможно чрез онзи, който ни подкрепи. Благославям те, сестра ми. И аз вярвам, че ти и твоят съпруг ще живеете и ще разказвате за Господа, защото Бог ви възлюби с вечната си любов. През каквото и да преминаваш, каквото и да преживяваш, кажи на Господ, че имаш нужда от Него. Кажи на Господ, че имаш нужда да останеш до твоя другар и заедно да служите на Него. Бъди благословена, сестра ми.